Seven, six, five, four, three, two, one. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Калян Кирилов и днес това е първата... Да, Любов моя. Четвърта лампа от Pixar. Здравейте, драги зрители! Аз съм Калян Кирилов, епизодът е трети, а шоуто – забавна емисия. Вероятно, сте схванали вече ритъма на епизода на шоуто. И външната охрана от фирма Биос пропускат всеки един човек, външен или вътрешен. Първото, което е, когато пропускат някой, това става чрез ето тези три бутона. И когато някой звъни на вратата, тук в тази малка стаечка са архивите на училището. Нека се върнем в далечната 58 година. Нищо и 58 година става. Аз съм агент Макмърфи и днес, не бе, брато, какво ми става, бе? А, да ми снимай. Видяхме как минава тяхното ежедневие с всичката тази манча. Искай да кажа. Защото проверихме всяко останало място. Шестия. Ама се сукраста за Коледа и после, нали? Немниците трябва да са някъде на тази, защото проверихме всяка... Всъщност, в момента аз изцяло се правя, че говоря нещо. По проста причина, че всъщност ето тук отзад няма нищо. Няма чини, просто се правя, че говоря. Защото ме е много тъпо и е се... Братан. Нашата реклама. Нашата реклама, като накрая правиш я така. Да. Руская битбокс. Водка пишу. За нея обаче ще си говорим сред нашата реклама. Контролното, което включва архитектура, география, геодезия, икономика, държави, внимание, поспри. По-добре. Забрах да ям. Видя ли колко пишно о за с него? О! Забавно ли ти? Вече съм учен. Дали табелата пръсна? Ех.
Преминаваме към следващата рубрика. Малък и голям въпрос. Аз обаждам очакване. Момченцето в историята на Мечо Пух. Киро. Приятелката на Том Сойер. Кирка. Акъл, море, глава. Киро. Чао. Как се казва приятел на Калсон? Какво е бозайник? Ми, бозайник, който диша с... Не! Ела! Ана, едно нещо! Ти дадени планети, които обикалят примерно около Слънцето, около дадена звезда. Какво е биатлон? Биатлон е спорт, при който хората се пързалят с ски и стрелят с пушки. Какво е капелмайстър? Капелмайстър според мен е малко несръчен майстор. Който няма воля, всичко му е неволя, нали това? Защото аз проверих в интернет. Не. Как е записан правилният отговор? Не е така. Дали са тия листи, значи те разпечатват. Да, всеки твърде. Зачуем какво правим. Ето е. Който няма воля, всичко му е неволя. Дали ли са? Значи все пак съм се оказал правилно. Може би се съвряваш някакви нови... Нека си правил. Поговорки. Колко си правил. Камерата записа всичко. Добре, време е... Как се прави... Шот. Поразлото! Това беше нашата първа пилотна емисия. Благодарим ви, че бяхте с нас. Стоп. Маска ми фарко движение. Мало, че, ако виж, това ще направи по позиция. Ние още снимаме. Мяу. Мой, чуй, губи. Една работа и трябва другата работа. One Man Show с кръкъше в фарто, ме така сеща се. Бомбонката ли? Дай да я чуем. Бомбонка? Дай. Ай, Стивен, това е работа, мамо, стари сега!